Като минали път имахме от окръга служебно пътуване, бяха трима колеги, нямахме дела, сега имаме дела, имаме един конвой на път за София, който трябва да докара лица от затвора, затова сме по-малко и от полицията явно не подкрепиха, беха информирани бяха вчера, но така са преценили. Да, кога е следващият ви протест? Събота. Национален протест в София, цяла България ще се съберем. Колеги от арестите от охраната. 1 часа пред Министерство на правосъдието.